скъпи зрители, виждате в момента единствената официална книга по повод честванията за 70 годишния юбилей от короноването на кралица Елизабет. А в тази книга е вписано името на днешната ми гостенка Силвия Павлова. Силвия, здравей, добре дошла. Здравейте. Много се радвам, че си тук. Чакай сега, трябва да спазваме някакъв етикет, тъй като при нас идеята е да говорим на ти, приятелски разговор на кафе, в случая на чаша чай с гостите си. Ще ми позволиш ли разговора да е на ти? Разбира се, за мен ще е голямо удоволствие. Благодаря ти. А всъщност след малко за книгата, сега ми кажи как започна всичко, защото ти два пъти си канена официално от английския двор да присъстваш на празненства там. Как започна всичко? Всичко започна с един имейл, който моят мъж определи като спам и каза, това няма как на нас да не се случи. И аз е така, докато готвих вечерта на децата си и прочитайки имейла, отново и отново си казах, ако това беше истина, ако не снимахме такава покана, колко пък ще да бъде хубаво. А какъв беше имейла? Имейла беше, че ние сме селектирани за нова книга за Меган Маркъл и за Хари, но за да получим повече информация, са ни изпратили документ за конфиденциалност, като преди това трябваше да бъдем брифирани, за да могат да ни дадат повече информация. Но нали, самия имейл, идвайки от един от най-елитните кралски кореспонденти, всъщност най-уважавания кралски кореспондент и издателство, което толкова книги е написал за тях, нали, първоначално си казвам, да, окей, нали, това няма как да се случи. И всъщност всичко започна от... Но все пак червичето. И ние решихме, дай сега, и ние ще си поиграем с тях. И им отговорихме. Да. И те отговаряха толкова адекватно, толкова добре. Интервюто ми на супер. И аз в един момент си казвам на мъж, знаеш ли, че това може да е истина? И те ни поканиха в Англия, спахме в едно разкошно имение, имахме си економ, спомням си... Това е първото ходене, това нали? Това е първото ходене, когато трябваше да вземат интервю за нас. Всъщност, чакай, защото не кажеш, аз го казах преди малко, в цялата тая кореспонденция ти разбираш, че при раждането на Арчи, бебето на Меган и Маркъл, те са ползвали твоята детска биокозметика. Всъщност, това, което ние нищо не разбрахме тогава, когато тихме в Англия, попитахме, нали, как е стигнало, какво се случва, те много малко информация дават. Това, което разбрахме е, че решението да ни поканят се е случило, докато Меган Маркъл и Хари са били в Африка на първата си официална кралска визита. И всъщност там те са били с кралския кореспондент, който на нас не взимаше интервю. И той ни каза, тогава на това пътешествие се взе решението от много високо ниво, вие да бъдете поканени, тъй като ценностната система, която вие искате да покажете на света, резонира с това, което Меган Маркъл иска също да подкрепя. Колко хубаво. Добре, пристигате първия път, всичко е много елегантно, всичко много хубаво. Беше, всичко беше разкошно. Фасадата обаче, не може да кажеш, че има нещо ексклюзивно вътре. Тя беше като един обикновен лондонски блок. Но след като повериха всички документи, всички покани, при нас отвориха портите като един съвсем различен свят. Спомням си, имахме три халата. Единия беше нямаме право с неоторизирани дрехи. Тоест да сядаме върху мебелите, в които бяха в апартамента, в който бяхме настанени. Тоест трябва дрехи, които те ти осигуряват, така ли? Не, те трябва предварително да бъдат одобрени като тъкан, като самия пигмент, който е използван. Знаете, на някои дрехи може да пуснат. Да. А пък самите мебелите са на толкова години и затова ни казаха, тъй като и освен това, дори и да са одобрени, ти не можеш да си излизал с тях навън. Нали, трябва да имаш вътрешни дрехи. И те ни даваха такъв халат, доста така широк, който да сложим върху дрехите, за да можем да седнем на диваните и там на мебелите, които бяха предоставили. Аз това нещо никъде не бях виждала. Колко време останахте тогава? Там останахме две нощувки. Всъщност, настаниха ни. А имаше ли нещо организирано в това време или не? Просто ви поканиха? Това, което беше организирано, беше всъщност, ние се срещнахме с собственика на издателството и с кралския кореспондент Робърт Джобсън, който трябваше да вземе интервюто и да ни разкаже историята в книгата. Добре, това прекрасно събитие в живота ви приключва. Прибирате се тук и... Как стана Ние бяхме поканени на рождения ден, на празненствата на рождения ден, първи рожден ден на принц Арчи. Обаче Лондон затвори. Той беше на 6 май 2020 година, когато пандемията затвори абсолютно всички събития. И ние си казахме, така ни е било описано, нека да сега се фокусираме върху работата. И в един момент изкача нещо, което
просто толкова още надгражда това, което на нас е се случи. Ама как, кажи какво стана? Ние получаваме имейл от издателство и казваме така. Имаме директна, то как се казва на български, то не е заповед, ами задача от английската кралица, тя даже в самата книга, нали, си пише обращението към хората, които ще я прочитат, да създадем една книга, която разглежда 70 години управление. И в тази книга има изследователски екип. 25 човека са подбирали историите, които ще бъдат в тази книга. И доколкото знам, ако един не е съгласен, историята не влиза вътре в книгата. Да, и казаха, че ние сме селектирани да бъде историята отново разказана в тази книга. Такава... Тоест в книгите, освен историята на кралицата, на кралския двор, влизат и в случая фирми, компании, които са се грижили по някакъв начин за членове, за комфорта. Ами да, има за коргитата, да. Храната за коргитата, има за чая, който е подбиран, за порцелана. Например, порцелана сега, в който ние ще пием чай, той е от една много емблематична компания, която е назначена от кралицата и още, нали, от кралските особи още 1707 година. Така, добре. И казват ти, вие сте избрани да влезете в тази книга. Да. Ние го храносмилахме 2 дена. Може ли да ми покажеш, да отворим, да погледнем? Първо отвори самата книга, да видим. Ето така, да, съжалявам, но обратно да показва камерата хубаво. Да, всъщност това разказва 70 години управление на една от най-емблематичните владетелки. Всъщност тя владее голяма част от света. Точно, защото така. Има много държави, които са под нейната юрисдикция. А всичко с много фокуси, които през годините. Точно така. Ето, примерно, това е сватбата на Даяна, която е много емблематична част също от нейното управление. Въобще там цялата история, която се случва. Говори се за мебелите, кой ги поддържа, за картините. Да. Има хора, назначени, които само навиват часовниците в Бъкингам. Нищо друго не правят. Да, те имат не знам колко хиляди часовника. Ние сме говорили доста интерес. А тук вече следват фирмите, които по някакъв начин истината е грижили за комфорта на кралските да, особи. Да, всъщност ние имахме така, ни разрешиха и това беше голяма... Искахме ние да направим нещо за това събитие. Да. И ни разрешиха да подкрепим събитието, като на абсолютно всички гости, които бяха на това събитие, подготвихме един единствен продукт. Подготвихме един серум и те го подаряват на Том Паркър Боулс, който е синът на Камила. Ага. Той всъщност е част от издателите, част от писателите в тази книга. И това, което той прави е... той говори за храната в кралското семейство. Даже той излезе и каза, знаете ли, аз цял живот бягам от това да говоря за кралско хранене, защото е кулинар, един от най-известните кулинари и критици в Англия. Да. Вика, ето, нали, на мен ми се случи. И той влиза в архивите, в които не е влизал човек от век, за да изрови още по време на кралица Виктория, как се е сервирало. Например, те имат 20 степенно мини. Чакай сега, прескачаме много напред-назад. Затова ми разкажи, спри малко, за да ми разкажи. Да, ти потърси, ако искаш... Ето. Сладкото бебе. Ето, добре, бебе, да. Кажи ми сега, моля те, с пристигането ли какво беше? Спирам. Някой чакаше ли ви? Имаше ли как беше организирано този път посещението ви? Къде ви настаниха всичко? Този път ни настаниха в най-емблематичния хотел в Лондон. Това е Клириджес хотела. Той е бил гост и домакин на много събития на кралското семейство. Когато живееш в Бъкингамския дворец, искаш просто да излезеш да пиеш по един джин. Тя обича много джин, да пие с приятели. Няма да отидеш в Бъкингамския дворец. Искаш да излезеш от вкъщи. Да. И когато си излезли от вкъщи, те са ходили там. Той е бил любимо място и на Чърчил. Всичките стаи бяха украсени и коридорите с снимки от събития на самото. В Клариджес е направено специално меню, което е било за коронацията на кралицата. Още преди 70 години. Ти можеш да го опиташ, отивайки в този хотел, където колко струва, извинявай за въпроса, но да отидеш една нощувка, колко е? Честно казано,
направо не знам, обаче има апартамент, който е 240 квадрата, с роял вътре, нали, нещо, което... Да. А даже, като разглеждахме снимките, му казвам на мъж, мале, как ще спим? Ние тук, така, как ще спиш? Няма да спиш, мигаш и 100 евро заминават. Ще попиваме за цял живот, защото това ще бъде. От тук нататък ние се връщаме към работата си. Нормалния си живот, и нали, тези два дена да попием на макс. Всъщност, нищо не помня. Добре, че снимахме, добре, че видео това Добре, да кажи ми нещо. Настаняват ви в стаята и какво давате ли някаква програма? Имате ли нещо, което в стаята, примерно рум сервис или някой, който да се грижи за вас, да ви каже сега следва това, добре, такъв дрес-код да се спази? Нещо не знам, някакви да, такива значи, неща. Имахме ние още преди да отидем там, имахме инструктаж. Какво може, какво не може, с какви дрехи, с какъв цвят, как да е косата, как да е маникюра, нали, всички тези неща на нас ни ги пратиха по един много любезен начин. Мисля, че... Препоръчва се. Според мен не го пращат само на хора, които са чужденци. Между другото, на това събитие почти нямаш чужденци. Мисъл, нямаш. Имаш и ирландци, имаш и хора от, нали, от Шотландия, имаш и английски благородници. Върни се към така. Връщам се. И всъщност в стаята ни чакаше една торта, с корона отгоре, украсена, която е любимият десерт на английската кралица. Тя е сервирана на самата коронация. Тази торта имахме личен економ, имахме предверие, в което, за да не влизат в спалнята, ако поискахме нещо, било то вода, било то каквото и да било, се оставя там. И имахме едни много интересни звънчета, с които те ни сигнализират, само цъква една лампичка, че това, което сме поръчали, доставено. Всъщност, така е направено, че ти реално не виждаш услугите, които ти се предлагат. Да. Самата стая, аз мисля, че съм изпратила и видеа, и аз мисля, че в момента върви. Много беше имали бичеш. Банята е, може би, колкото половината ни апартамент. Да, като беше разделена с най-различен вид. Имаш различен вид душове, имаш различен вид вани. Имаш едно холче, в което е направено специално за жената да се осамоти, да се гримира. Значи, примерно, сутрин ставаш. Имаш си, нали, място в спалнята, където имаш да се гримираш, но имаш отделна стаечка, която е само венити, нали, стая, която е, за да може, като се събудиш преди лорда, херцога или нещо. Да не се вижда в неприветливо. Да, да отидеш така, да се освежиш и да се върнеш в спалнята. Там може, примерно, някакви древни неща да направиш пред другата масичка. Но това си беше... Завивките? Аз понеже съм маняк на възглавници. Не, значи самите чершафи, аз казвам, не, сега ще видя какви са чершафите, те са комбинация между куприна и египетски памук. Значи куприна, по принцип, за лицето, тя събужда тя събужда по различен начин възстановяването на кожата. Това да си търкаш лицето на куприна вечерно време. И аз само е така стоях и само е така пипах възглавницата. В интерес на истината намерихме производителя на възглавницата и си купихме две кълъвки. И това ни е спомен. Имаш и други спомени и сега ще разказваш. Имам предвид материални, защо другите, разбира се, също за цял живот, някой от тях ще ни разкаже сега. Добре, пристигате, настанявате се. Каква беше програмата за това кратко време, защото не сте били много време? Две нощувки бяхме, ние се настанихме вечерта. Посрещнаха ни с кафе и специфични бисквитки. Или, по принцип, трябва да е чай, но ние обичаме повече кафените напитки. Настаниха ни. Вечерта имаше така вечеря, която ни беше сервирана. И на следващия ден нещата започнаха много рано от сутринта. Подготвихме се. В 1 часа беше откриването на цялото събитие, което беше открито с шотландските гайди. Това нещо като писане, те си бяха облекли тежките костюми и така. Много празнично беше самото посрещане, с шампанско ни посрещнаха. Започнаха да говорят, вече можехме да разгледаме книгата. Първото нещо, което правеха фирмите, явно имаше и други, които не вярваха, да си намерят. Да видят, ето, нали, ние наистина сме там. Разгледахме самата книга, след което тази бална зала за някакви
части от минутите се превърна в един огромен салон, като театрален салон, да, в който всички седнаха и наблюдаваха парада. Парада беше в 2:30. Да, да. От 2:30 до 4 часа парада. И в 4:30 пристигнаха благородниците, които всъщност са били на този парад. Да. Ние ги изчакахме да дойдат. Дойде и кралския кореспондент малко по-късно, който пък има много ангажименти покрай този. А благородниците не бяха вече в елегантните облекла, с които по-късно е бил бала или напротив? Значи, тези, които се... Имаше два етапа. Първият етап беше представенето на самата книга, да, на която имаше, да, страшно много хора. Да. Но след това в 6:30 се приключи това събитие с въпроси и отговори относно със самите писатели. Да. Тогава разбрахме за 20-степеното меню. Да. Том Паркър Босс излезе и каза: аз по принцип кралските особи много не знам как се хранят, с изключение на майка ми. И там беше доста забавно. Но всички останали си бяха в ракове още от началото, да, мъже. А жените се преоблякоха. Ние имахме време между 6:30 и 7:30, малко го изместиха спрямо официалната програма, да се преоблечем от бизнес облекло, вече с дългите рокли. Кажи какви бяха роклите, цветовете и бижутата. О, бижутата! Просто е така стоях. Аз реших, че, нали, всичко трябва да е по-скромно, това, което сме чели на етикета. Не трябва прекалено екстравагантен да бъдеш. Нали, роклята, семпла. Моите рокли бяха и двете в жълто. Знам, че кралицата много обича жълтия цвят. Нали, сложихме така семпли бижута, нали, хубави, но семпли бижута. Значи, това е голяма грешка. Такова нещо като семпли бижута аз лично не видях. Така ли? Имаше по 5-6 реда диаманти, сапфири. Мисля, аз съм сложила едно сапфирче и това си ми е подарък от мъжа за раждане на деца. Да, да. Нали, събирано с много време. Те този сапфир, толкова големи им бяха диамантите. И просто гледаш и кажеш: о, вау! Нали... А какво беше празничното меню? Кажи ми сега. Празничното меню беше 20-степенно меню, както си било от едно време. Стига, какво опита? Ти запомни ли 20-степенно меню? Какво опита? Ами те са малки хапките. Сигурно, този 20-степенно ще стигне и с малки хапки. Те са мънички. Излизаха, много празничко обявяваха. Излизаха пред на сцената и казва, че сега ще се сервира от не знам кой край аспержи, с не знам какъв хайвер. Той се обяснява хубаво и ти гледаш една страшна красота на едни сребърни подноси. В този хотел имаше сребро, според мен, колкото цяла София има сребро. Просто всичко беше в сребро. Кое беше най-вкусно? Най-вкусно беше един десерт. Аз мисля, че съм го изснимала и съм го изпратила. Той е като брауни с едни капки шоколадови, които се топят в устата. И отгоре, виждаме, да, нали? И отгоре с злато. Аз не бях яла злато. Нали, не, че смятам, че много променя вкуса на цялото нещо, но... Цялото нещо да, е... А самата салфетчица, която се вижда, знаете как на такива събития се слагат хартиени салфетки, за да си подложиш. Да, да. Там салфетките бяха с бродерия от плат, бродирани. Чакай, че колегите ми казват, че си много сладкодумна, обаче няма да ни стигне време за всичко. Това да. Е със специални чаши, които ти получаваш като дар всъщност. Само показвам, защото тук има герба за това. Да, това за това са... обръщам чиниката. То навсякъде има, не само на чиниката и на чашката. Те са под номер. Чиника. Това са чаши, които са използвани 37 до 39 година от кралското семейство и са благодарно за това, че сме подкрепили самото събитие с подаръците, които направихме. Сега ще ми покажеш ли как трябва да пием чай? Да, значи... Не трябва да дрънкаме с лъжичката, знам. Да, не трябва да дрънкаме. Между другото, точно така се хваща самия чай. Слага се захар само на купчета. Нали, захар не може да е раздробен. Да, разливаш по... Да, слагат и малко мляко. Да. Това, което се прави, е когато се разбърка самия чай, след това, за да не капе, се обира и то трябва там, където е дръжката, ето така последната капка. Трябва да влезе в чашата. След това се слага зад нас и самата чаша се приближава към устата. Това е валидно за всички лъжици, прибори и така нататък. Никога ние не отиваме към храната, а по-скоро храната към нас. Да, номер не върви така. Да. Не, нито сърбаме и... И след това, нали, се връща на мястото си. По принцип е окей за чая да остане пред нас. Той стои някъде около 5:30 под...
под устата ни. Божичко мило, да, ти си разучил всички неща. А иначе за супата беше много интересно, защото... За супата ще дойде следващия път. Да, Наистина, защото те останаха толкова много неща, за които искам да те попитам, а няма да ни стигне времето. Ние сме готови, но аз искам още 100 неща да попитам Силвия. Така че супата ни е там, сервирана, ако искаш няма. Ще ми разказваш още. Може да ви споделя, имаше едно много интересно нещо към стаята за самия бал. Имаше специална стая за жени, в които имаше жени гримьорки, фризьорки. Които да те освежават. Да, и цялата в дърво, с едни разкошни лампи. И ти, примерно, ако се чувстваш, че не си достатъчно така освежен, може да отидеш там, те да ти оформят грима. Другия път ще ми разкажеш и за разговорите с благородниците, за това как се държи аристокрацията, въобще какви танци имало, каква музика имало, много неща искам да те питам. Ирландците много пият. След 10 часа всичко пада. Няма аристократ, няма аристократ. След 10 часа всичко приключва. Колеги, ти бил в Ирландия. Благодаря ти, Силвия. Чудесно си. Благодаря ти много.